Здрасти, аз съм Денислав Иванов-Мечков, а с мен е Мариан БГ. Сега ще игра Crossy Road. Само абонирайте се за Мариан Болснев и за мене. Кога ти искаш, Мариане? Ай, мумия! Чакай да видим какво ще дава. Наде! Колко ти е рекорда? Моят рекорд е по-голям от твой. Да ти го направим ли голям този рекорд? Не. Аз сега съм направил. Аз мога да ти направим 300. Не можеш го минеш. Дай ти го минем. Три къпки бе, мамо. Никой не дай натиска. Що? От се купуват ви. Те са на време. Ама за да ги задържиш, трябва да си минеш рекорда. От първия път. Ако не го минеш, няма да задържи. Не го мина. Имаш още един шанс. Да, за ти го мина. Последните шанси. Те че го мина ли? Бързо. Има още 30 шанса. Ай, много шанс, варна бас. Имаш много, ама дай го минем да не... Не се така. Сега само натиска.